Здравейте! Днеска ще играем Баба Грани. Не знам, братовчет ми ме научи някак си той да я махна от играта и Баба Грани я няма, обаче има някакви мишки. Ако стъпя върху нея, той губя кръв. Един път за малко щях да мина нивото, но не можах да намеря топия акумулатор на колата. Всичко намерих, всичко направих. Отворих вратата. Само акумулатора ми остана да тръгна стъпата кола. Той има други начини. По-лесно е с колата. Ушите една се пика с машината. Ушти машината, да. Чакайте сега. В момент съм да отида в другата стая. Опа! Баба Гранушки! Къде си? Баба Гранушки, нямате. Чакай сега. Ръчката. Чакай. Аз обикалям тук, не знам къде отивам. Тук ли беше? Да, е тук. Давай. Баба Гранушка, ако беше тук, щях да е около описилник. Там, как се казва? Аз не знам. Чукам, сега ще видите какво ще направя с чукам. Там има една стая, която всички искат да влязат. Аз влязох там. Пък там е капан. Обаче имаше едни червинички и там болчета. Махнах ги. Вратата се щупи, ето една мишка. Дъпнах се от нея. Тудрото. И онова там е капан. И тук, кой мисля, че ще мина от тук? Не, това ще се чуни. Баба Гранушка, като прънна 300 метра. Опа. Арви. Вижте малко. Ето, баба Гранушка тук пръдна с 300 метра и се шупи. Ето вижте сега. Влизам. Не! Хванаха ма вътре. Ето махам болчетата. Падай. Чакай малко. Трябва ми сега да намеря тая тук ножица. Чакай, тук ще мина. Баба Гранушка тук катакаше и сера цялото и... Айде да не казвам глупости. Отдавам да бъде единята, молите. О, ножицата! Давай. Те да скакат падна. Само не мога да гледам. Камбионче, ела тук. От този екран ми са паднали. Аз сега... От вчера не знам за кой е той. Но тук сега. Чакай да го стъпя там. Мазучки. Съм онлайн част на пушката не е там. Че не ми се ходи там. Сега да видите там от една лежа. Че ако е там ще се обижа.
И сме там. Той клинчи. Аз направих вчера тая картина. Нищо не ми даде. Няма смисъл да си правя труда заради нея. Какво ще да правя? Не пак забравя. Да. Аз като слагам така книгата, на баба Грунушка, бабата само пада. Ой, аз знам какво ще ми даде. Няма смисъл да го отварям, ама какво да правя? Ключ, ключ, ключ. Съжалявам, той дето е вътре, отваря една врата, където има един спрей против баба Грунушка. Просто да изогори очите. Ключ, ключе, за какво си ти сега? Няма как да си за багажника. Май, не знам. За багажника беше друг и за този беше друг. Май. Да. Добре, няма към. Къде? Ето ще да видя да няма багажник. Може да и умила на стая. Долу да е за оная стая. Опа, мишка. Дано да е оная стая. Няма нужда да обикалям, да прескачам от един до оная стая са и не същи стая. Моля те, бъде са нея. Так. Чека може да бъде за оная другата. Да не са там. Мишка! Тук в канала няма нужда да отивам. Ето е так книга. Сколько може да ето е... Чакай, микрофона такой има. Нищо. Не знам. Дали са нови? Няма смисъл да става. Чакай, много ще се опитам да се боря с вас да имам това. Ами вътре има такова. Падна ли ви? Аз не мога. Да и живота. Почти 9 минути снимам. Добре, къде свети? Тук свети съвсем нищо. Май падна нещо. Чакай сега. Ще се опитам да видя ето тук. Аха. Някъде тук. Ето кажи. Моля те, кажи ми, че го запари. Майко. Някъде около една картина, да кажем и такава. Е такава картина.
как не го съборих. Няма си приятел да... Тя тук се докъл, Она карта беше тук за приема за баба Грунушка. Вот и там нещо полезно. Тя бележка, не знам за кого ми я дават. Сигурно някои хора, които знаят как се играе баба Грунушка, не са толкова прости като мен. Другите, ако не знаят, не са виждали. Просто... Аз някаква грешка имам. Баба Грунушка. Пушката. Няма да взема. Бензиното. Там вижу. Не е това. Или баба Грунушка, но я махнах си, няма смисъл. Все какво да стрелям с ним? Стрелям себе си. Мишка, искам да стрелям мишка.